1915 година. С включването си в Първата световна война, България започва поредния опит чрез въоръжените си сили българите на Балканите да се обединят в границите на една държава. Рано сутринта на 1 октомври 1915 година, по цялата дължина на фронта от Тимок до Струмица, българската армия преминава в настъпление и така поставя сръбското политическо ръководство пред невъзможността да отбранява Северна Сърбия. На 23 октомври сутринта българските войски влизат без бой в крепостта Ниш. Падането на Ниш има огромно психологическо значение за армията ни, която не успява да превземе града нито през 1885 година, нито през 1913. Оцелелите сръбски части се отеглят в Косово поле. Там са концентрирани около 360 000 сръбски войници и офицери, десетки хиляди бегълци, кралят на Сърбия, правителството и Народното събрание. Косово поле. На Косово поле се разиграва последната битка на войната в 1915 година. И тя ще има не само решителен, но и дълбоко символичен характер. Косово поле е светиня за сърбите, не само люлка на сръбската държавност, но и духовен център. Тук, в град Печ, е седалището на сръбската патриаршия. Тук са най-красивите църкви и манастири, строени от сръбските крале и патриарси. Най-сетне на Косово поле е решена съдбата на сръбската средновековна държава в 1389 година, когато на бойното поле се сблъскват турската и християнските войски, командвани от сръбския крал Лазар. В битката загиват и султан Мурат, и крал Лазар, но победата е за турците. Освен сръбската войска на Косово поле, се бият и отреди на български феодали от Македония, босненски войски и дори бойни отреди на албански християнски феодали. Но за сърбите, а и за цяла Европа, това е сръбска битка и сръбско героично поражение. През 1915 година главната битка между българската и сръбската армия се развива на Косово поле. Операцията на българската първа и части от втора армия започва на 23 октомври с форсирането на река Мурава. Ударът е насочен към Прокопле, Прищина. Сърбите хвърлят повече от 100 000 бойци срещу Шопската дивизия. Боевете продължават до 1 ноември, когато българските войски нахлуват от юг през прохода Качаник в Косово поле. Хиляди вражески войници се предават. Пленниците са толкова много, че страхувайки се да не бъдат обвинени, че са ги уморили от глад, българските офицери получават заповед да ги изпращат по къщите им. Сърбите не вярват на очите и ушите си. Техните офицери ги учеха, че българите избиват всички сръбски пленници като отмъщение за 1913 година. На 10 ноември в 14 часа и 30 минути втори конен полк и части на 9-та плевенска дивизия превземат столицата на Косово – Прищина.
Така, в края на 1915 година Вардарска Македония, Източна Албания, Поморавието и източния дял на Косово, все територии от българското етническо землище, са твърдо заети от българската армия.